Здравейте! Днес ще направя един нетрадиционен, но мисля, че ще ви хареса и интересен блог, в който съчетавам полезното с приятното, а именно присъстваме на едно 3-дневно състезание по конен спорт прескачане на препятствия и в свободното време се занимавам с моите преждички и кукички. Както знаете, където и да отида, преждата и куката са винаги с мен. Никъде не отивам без тях. Днес е четвъртък. Утре стартира 3-дневното състезание. Утре е първи ден от състезанието и ще ви представим най-интересните кадри от него, както и самата подготовка по провеждане на самото състезание. Се издържах и както виждате, вече започвам да подготвям една нова чантичка от есенно-зимната колекция на Rose Handmade Bags. Това го правя докато подготвят препятствията за следващите състезания. И много е интересно, но в същото време ми се плете, защото чантичките ме чакат. Тази чантичка съм замислила да бъде клъч, като тя си е типично вече есенно-зимна. Преждата е много мека, кадифе, твърда, обемна, както виждате. И стои много красива плетката с нея, плътна и леко груба, защото зимата смятам, че много по-хубаво седят по-грубите и обемни прежди. Фините и тънките ги предпочитам за летните тоалети. И измислила съм още нещо към тази чанта да има, което много ще подхожда, но няма да ви кажа. Ако все пак искате да разберете и вашето любопитство ви изяжда отвътре, напишете в коментарите и се абонирайте за канала ми. Забравих да ви кажа, че в това видео не само снимам хранене и напитки, идеята на видеото е да ви покажам нещо ново и интересно. А сега ви оставям да се насладите на една малка част от първия състезателен ден. Знаете ли, че конете и ездачите се движат в точно определен ред, а не хаотично, както си мислят много хора? В момента наблюдавате изпитание за пони ездачи с височина на препятствията 80 см. Понетата в този случай по-скоро са по-ниски кончета. Беше страхотно преживяване да видя толкова много деца с любов към конете и ездата. Показах ви една малка част от състезанието. А вие не забравяйте да се абонирате за канала ми. До скоро!